Ехо, ами да започваме. Кърпичка ще трябва да ева. Да почистим малко туалета, че се е нацапал. Здравейте хора, аз съм Танер, а вие гледате Northwind Studio. След доста дълга почивка отново съм на вашите екрани и днес съм подготвил нещо малко по-различно. Ще направим unboxing и ревю на Samsung Galaxy Tab S9 Plus. Нека започваме! Така, нека започнем анбоксинга и да разгледаме какво има вътре в кутията. На пръв поглед е чиста, малка, така спретната кутийка с надписчета отпред. Samsung Galaxy Tab S9 Plus 5G. Кутията буквално е 2 см и предполагам няма много неща вътре за разглеждане. В кутията най-вероятно ще намерим кабелче, кутийка с инструкции, кутийка с онова за отварянето на SIM слота. И нищо повече. Не обръщате внимание на уменията ми с ножа, просто ще дръпнем тези две лентички и кутията ще се отвори. Да, понякога малко бавно загряват мозъчните ми клетки. Така, дърпаме кутията нагоре и къде е таблета? Да, тук е таблета. Сега лекичко да го извадим и да го оставим настрани. И имаме писалка. И можете ли да повярвате, че писалката е в комплект с таблета и не е отделна, не се купува отделно, което е адски голям плюс. Ето ги въпросните кутийки. Не мисля, че ще са ни от голяма необходимост. На никой не му трябва да чете този древен шрифт. Най-вероятно... това е кабел, окей, добре. Най-вероятно тези хартийки са рециклирани, за да опазваме природата и най-вероятно за това нямаме и чарджинг такова брикче, защото за какво ние трябва да си го купим отделно за 80 или там колкото пари струва. Общо взето няма нищо повече в тази кутия, така че нека оставим всички тези излишни глупости на страни и да се насочим към таблета. Така, нека сега махнем този рециклиран вестник и да видим истинското чудо, което се крие вътре в тази рециклирана гадна хартия. И, дами и господа, пригответе се за шоу. Ето го. Красивото таблетче на Samsung Tab S9 Plus. Нека започнем с малко технически характеристики. Таблета е 12,4 инчов стъклен дисплей има. Apparently това е мода вече. Също така е с резолюция от 1752 пиксела на 2800 пиксела. С Aspect Ratio от 16 към 10. Така, плътността на пикселите на този таблет е 266 ppi, което за таблет си е доста добре. Стъклото на дисплея е Gorilla Glass. Не съм сигурен точно. Corning Gorilla Glass може би. И тук вече бутваме таблета за пръв път. Включи се, виждаме надписа Samsung Galaxy. Всеки момент ще се включи таблета и ще трябва да си въведа данните и да го отключа, така че ще ми отнеме няколко секунди. Първите ми впечатления са, че наистина дисплеят е доста респонсив. 120 Hz дисплей. Наистина е чудовищно това нещо. Всъщност аз по-късно изключих опцията за 120 Hz, понеже да пестя батерия не ми трябва винаги, няма да го ползвам винаги, така че всеки може сам да си прецени. Има достатъчно много опции за да си настроите таблета по какъвто на вас ви е удобен начин. И естествено, като себеуважаващ се Clash of Clans фен, първото нещо, което си стеглих на таблета е Clash of Clans. Винаги съм си мечтал да играя Clash of Clans на много голям екран и сега ми се отдава възможност. Виждате колко съм разтрепен тук и щастлив от факта, че играя Clash of Clans на този таблет. Да, ето в какво ще прекарвам безумни часове от тук нататък. Пробвах също така и писалката. За мен всъщност не е най-голямата новост това нещо, понеже използвам Samsung Galaxy Note 10 Plus. Свикнал съм до някъде на писалките на Samsung, знам, че са страшно добри. Спомням си времената, в които графичните таблети бяха страшно скъпи, в момента
се обезсмислиха и според мен най-вероятно са се обезценили, защото на никого не му трябва графичен таблет. Просто един Apple-ски или един Samsung-ски таблет върши абсолютно добра работа. Не мисля, че има никаква нужда от излишни професионализми. Наистина няма какво повече да се желае. За писане, за рисуване, за каквото се сетите, тази писалка и този таблет са убийствена комбинация. Адски удобна машинка за работа като цяло. Като заключение бих казал, че това е едно страшно добро изпълнение на Samsung за тази година. Естествено нямаше нужда да се престарават чак толкова много сцената, но това да кажем, че е друга тема за друг разговор. Мисля, че таблетчето е подходящо за широка гама от хора. Журналисти, фотографи, дизайнери, писатели, редактори, каквото се сетите. Идеален е за да си вършите работата измежду задачките на напрегнатия ви и динамичен ден, ако денят ви е такъв. Подходяща също така и за студенти, като например S9, 128 гигабайтовата версия, която е с 8 гигабайта RAM. Аз лично предпочетох средния вариант на таблетите тази година, защото така иначе имам телефон на Samsung, който е сравнително голям. Samsung Galaxy Tab S9 Ultra е 14-инчово чудовище, така иначе лаптопа ми е малко по-голям и нямаше смисъл много да си вземам и също толкова голям таблет. Все пак ми трябва да е по-преносимо, така че всеки един човек може да си направи преценка какво точно му трябва и кой таблет за него би бил най-подходящ. Както казах, аз избрах възможно най-средния вариант, мисля, че ще ми върши най-много работа. Също е най-високата версия с 512 гигабайта памет и 12 гигабайта RAM, което е страхотно, какво повече да искам. Общо взето това покрива всичко за този таблет и за малко да забравя. Нека се приближа така до вас. Ще фокусира ли? Фокусирай. Пати сложното нещо, човек. Това беше всичко от мен за днес, дами и господа. Радвам се, че гледахте това видео. Ударете един палец, ако ви е харесало, и може да оставите коментар долу, ако искате да направя още едно видео след месец-два ползване на таблета и да дам така наистина откровено мнение, дали наистина ми помага да съм толкова продуктивен, дали наистина е толкова добър, за колкото го мисля в момента. Така, да. Благодаря ви. Чао, чао.